жизненият празник, оцелял във времето и очакван с нетърпение и днес, макар че официално не е съществувала организирана сурвакарска група. Традиционно маскираните посещавали домовете в селото на 1 януари. В групата са играли дядовци, бащи, внуци. Традицията за приемственост на поколенията и съхраняване на културното наследство оживява в последните години. През 2012 година групата се приобщава към сурвакарската общност от Радомирско. Сурвакарите от село Долни Раковец са създали работилница, в която сами изработват своите маски и ликовете. Реквизитът е обогатен с нови звънци и клопакари, а средствата са спечелен проект на читалището за допълваща субсидия от Министерството на културата. Групата участва в фестивали на регионално и общинско ниво, на международни организационно-маскарадни игри в град Перник през 2015 година. Сурвакарската група при народно читалище Климентов 1915 година. Село Долни Раковец получи голямата награда. Домакине, добър ден. Водим ти сурвакареята, сурвака. Лади не ни пущи и видеш що стана. Градушката само твата нива, че с нови лук ви, та сети го кълцай нищо не изкара. Ни ти беше блактера торо, нито мшията ти стана. А и цяла година одихте са поливи болни без раковски антибиотик. Лади не ви пущиме. Защо много штули работи правихте? Имах чесън лук, всички лук ви откраднахте. Низите с пиперо също. А и най-големата тиква ми откраднахте и нея. Ама нищо. Айде, добре дошли. Да сте живи и здрави, това е най-важно. Царевого, че ви благословим за здраве, за късмет, берекет, да сте живи и здрави, гледайте къде одите. Амбар от царевици жито да напуните, ковшарите с много